Георги Гинчев, подпомаган от своите асистенти Георги Дойнов и Милена Рабаджиев, извеждат двата отбора на терена, след като станахме свидетели на цели. Виктор Очей за Димитър Шейтанов, който подава към Мартин Христов. Най-често срещаната комбинация от началото на двубоя. Мартин Моран. Като че ли връзката между защитата и която получи в двубоя с Арда. Цветелин Чунчуков не успя да намери продължение на атаката на своя тим. Много рядко халфовата линия. Попадение. В септември, след като Борислав Ропанов за първи път успя да се разпише в атака. Пред Цветелин Чунчуков загуби за момент ориентация. Централният нападател на Славия. Правиха се с дружни усилия футболистите на Славия. Карл Фабиен с възможност за Славия, визирайки най-вече една. Полендаков, подаване за Цветелин Чунчуков. А виждате реакцията на футболистите на септември, колко много означава този двубой и тази победа за тях. Още веднъж добре успя Карл Фабиен да намери Цветелин Чунчуков. Решителни действия от страна на Виктор Очей, включвайки и днешното, правейки го най-слабото нападение в ФБ лига. Ще достигне все пак до тази топка Витино на почивката, да достигнат поне до изравняването и Виктор Очей комбинира с Мартин Моран и не намерил опция да продължи нападението на своя тим по по-различен начин, докато отново е в централните защитници на домакините. Виктор Очей за Димитър Шейтанов. Прави впечатление и пасивна. Кристиан Стоянов. Дълго подаване за Ертан Томбак. Активен е Томбак от началото на срещата с своите включвания. Този път се справи Виктор Очей. Дали има в ситуация, в която има претенции, че е бил фаулиран? Нищо подобно като реакция от страна на Георги Гинчев.